Boże, mnie Ty, Zabry Boże, Ojcze, Zabry, Prawy, i Zabrawy, Tmy, Wabiły, Tuj, Gustoj, Tuj, Tuj, Narody, i Wodnowe, Dzień, Koj, Tuj, Nasz, Jadkot, Pocy, Spasiciel, i Tuj, Chrystos. Boże, jedni na nas, Tuj, Skrap, Tenu, Gospod, Tuj, Chrystos. I приемини такива, каквито сме, и помилвай ни, Господи. Да, Господи. И изпълни ни със силата на Божия Дух. И изпълни ни, Господи, с мир и спокойствие. Да, Господи, Ти знаеш какво става в душите ни, Ти знаеш какво става в домовете ни, знаеш какво става в църквите ни. Молим Те, Господи, защити църквата си, защити статуто си, защити народа си. Благодарим Ти, че Ти имаме, благодарим Ти, че имаме тая възможност по всеко време на денонощието да идваме при Тебе за милост, за защита, за подкрепа, да се молим едни за други. Амин. Молим Ти сега за тази жена Веселина, Господи, със здравословно състояние, болна е, тук имаме нейна дреха. Издигам тази дреха в името на Отца и Сина и Святия Дух, да бъде осветена чрез присъствието на Святия Дух. Силата на Святия Дух да премине пред цялата дреха, да бъде осветена. И Веселина да бъде осветена. Когато приеме тази дреха, да бъде развързана, освободена и изцелена от това демонично нападение. Да, Господи. Това изтърпване на крака, ръце, на кръст, болки, да изчезнат в името на Исус. Благодарим Ти, Господи, за брат Мариан от Велико Търново. Той ни слуша винаги. Благодарим Ти, че се чувства по-добре, по-мода. То като се молим и казва, пред цялото време минаваха тръпки, ток минаваше по краката ми. И ние се молим този ток да изработи, да регенерира нервните клетки, нервните възли и той да се изправи на краката си и да прослави името Ти. Амин. Благодарим Ти, Господи, за тежко болните. Благодарим Ти за тази сестра от Ямболското село, която Ивелина, която е в много тежко състояние, докосни се до нея. Развържи, освободи от наследствена обремененост и Господи, лекарите са вдигнали ръце и са казали, ние сме до тука. Ти си лекар, но от лекарите Ти си главния лекар и затова Те молим да я докоснеш, да я поведеш от отричане, от наследствена обремененост, да бъде развързана, освободена и изцелена. Изцели я и помилвай я, Господи, и унищожи този демон на рака, който се е настанил в генедалите и в тънките и черва. Разкъсай, Господи, мрежата му и пусни тази наша сестра на свободата да бъде изцелена за Твоя слава. Милост, Господи, за сестра Розали и Криси и този дом. Развържи Криси от води от тия бесове, които я лъжат, мамят, водят към самоубийство. Този дух на самоубийство да напусне духа, душата и тялото на Криси. Молим Ти за сестра Имела, която е също в тежко състояние. Помилвай я, благослови я и цари я, Господи, бъди милостив. И сега към всеки един от нас, нека Твоята десница да бъде от глава на глава, от сърце на сърце и да протече силата на Святия Дух от Тебето на главите ни до петите ни и да ни цариш от всяка напаст, от всяка болест, от всяка немощ. Разруши, унищожи всички клетки заклинания, магиотнически тела против Твоя народ и против църквата Ти. Молим Ти, Душе Святи, за Твоето присъствие на това събрание. Молим Ти, Ти да ръководиш това събрание. Бъди с нас, ръководи ни, пази ни. Слава, чест и поклон на името Ти. Амин. Ето, преди да почне службата, видях един черен глиган за тебе. Просто го виждам. Искаш ли за помазване, Андрей? За помазване, Андрей?
А, Кришна. Сашни моли ли Бог? Бог ще се помага. Дай, дай да помага. Веселина. Господ да се смири. Господи, това Слово Божие, което е казано да бъдат помазвани болните с масло в Господното име и болния ще бъде възстановен и грехове, ако е сторил, ще му се простят. Ние те молим и за Веселина да я придигнеш, да я изправиш, да я цениш и каквито грехове ти е сторила, да я простиш. Тази дреха символизира нейното тяло и аз помазвам тази дреха в името на Отца и Сина и Святия Дух. Амин. Алелуя. В името на Отца и Сина и Святия Дух. Амин. В името на Отца и Сина и Святия Дух. Амин. И силата на Святия Дух да премине през нея, тя да бъде освободена, развързана и изцелена. Амин. Слава. После ще ги четем и ще се молим и за останалите. Сега да попеем малко. 479. Бог грижи се за теб. Не се очаквай никога, Бог грижи се за теб. Стой под крилата на Отца, Той грижи се за теб. Това и си няколко години ги е
минали хлоп този човек. И е бодър, и като го слушаме, като се молиме, брат Петре, от кръста на Толо, по краката ми тече електрически ток. Но книгата, ние се бориме, мъчиме, въобще сънувах, че съм в доктор Лонг. Петър Христов е там и има друг пастир, който е началник на Петър Христов. Пожарно ще е раздава господа Търпеза. И той другия пастир се обръзна към мен и каза: ти ли бе, ти си говорил против Ленин, знаеш ли кой е Ленин? А викам, вие какви сте тук бе, вие християни ли сте? Кой е Ленин? За Ленин вика са написали над 100 книги, от 100 автори са писали за Ленин колко е велик. Е да, викам, аз знам от представители на Руската православна църква какво говорят за другаря Ленин. Разрушителът на Русия. Изби най-достойните синове на Русия. И сега, ние се молиме за неговата жена, ние искаме от него да се откаже по мирния договор. Не Ленин, нали се молим, Христос. А той ни рекламира другаря Ленин. Разберете какво става. И защо не се получава? И ние чуем, защо не се получава? И сега питай го, бъди му си и кажи така и така, и аз ще го говоря и ще му кажа, кой каза тук миналата, миналия втори, който се е препирала с нас, че нема в нейните книги и сега каза, ами има още 5-6 книги за Ленин. Разберете, не може, не може да държиш това в къщата. Ленин, Сталин, край, от тук. Това са Ели, не може да се служи на Бога. Ма ние трябва да бъдем толерантни към комунистите, трябва да. Толерантни към комунистите. Ма ние искаме да ги избиваме. Към това дето годихме и той ви към друга. Вярваш ли Бога? Не, не вярвам. Искаш ли това? Искам. Към това ще бъдем толерантни. Ама това, който казва, не ме занимавай, аз имам убеждения, моите убеждения са съвсем други, аз не ви признавам, ваше мире духа. Ами, както искате. 490. На брат Христо родивата песен. Когато слушам за Христа. Слънце, добре дошла. Е, там има места. Привет. Добре ли си? Слава на Бога. Проко, благодаря ти чест. Е, ми доста време. Абе, сега имаме го. Тук на програмата слагаме резки, като идваш. 3 месеца. Толкова. Сега това е за Иво. Иво ще е долу от Търновото. Така ли се разбрахте? Да. Това е показа... Еми добре, добре ще я помажа. Тук ли е да го сложа? Или горе? А, така. Ами сега да сложа. Утре ще го изписват. Да, да. Но и днес ще като го изписват. Да. Ти си добре. Ако позволите, ще дам свидетелство. Ако позволите, ще дам свидетелство. Ама разбира се, бе, веднага казвай, нема. Казвай, какво става с Броко? Племония ли беше? То стана една, не знам, благодаря на Бога за това изпитание. Защото първо Коринтяни 10:13 ще го прочетеш, ако обичаш. Че аз не го знам така съвсем добре. А Бог не дава повече от това, което можеме да носим. И като дойде това изпитание, аз си казах, Боже, благодаря ти, ти имаш план. Так му излезнем от едното, влезнем в другото, так му излезнах аз, сина ми влезна, там вече подробности няма да ви казвам, защото ситуацията е била много сложна. Така. И казаха, че това е двойно бронхопневмония плюс COVID. 2 години Бог ме опази от този COVID, аз все не го вярвах, обаче така пишат лекарите, епикриза с двойно бронхопневмония и COVID. Но когато още влезнах
в, ме закарах, бе, в окръжна болница, аз усетих духа на смъртта, още с влизането. И онзи тук ми е нашепва, ти от тук няма да излезнеш живо. Обаче аз благодаря на Бога за силата, която ми даде, защото не можех да дишам. Въобще бях като изцелен, с извинение по цяло. И казах в името на Исуса, дяволе, ти си победен, аз ще излезда и ще послава Бога. Ти знаеш много добре това. Дори и в една от сестрите разбрах, че това е духа на Антихриста. Много зле се държеше, инжекциите ми ги биеше с много голяма злоба, няма значение, Бог да я благослави. Но най-важното, че Бог се прослави, защото Ивало ми донесе много тези книжки, вирус Бог. И караха ни там, чак в другото село, аз бях в старата сграда, инфекциозно, да ни правят снимки. Беше много студено, ама много студено. И аз там пък още повече изстинах. И си казах, леле Боже, какво ще бъде, аз не знам, но 10 дена, сякаш не бях аз. Нямах така, в една някаква безтегловност. И до мен е една жена, а ви казва, ти вълнуваш. Викам, аби аз не вълнувам, никога не съм вълнувал. Аз исках да и благовествам. А тя вика, бе, не, да и сега, не наспи ми се, моля ти се, не ми говори. Викам, добре, аз се събуждах сутрин рано, спала, не спала, няма значение. И по едно време усещам аз стаята, някакво жужжене, нещо става много странно. И дойде Божието присъствие с много голяма сила. Ама брат и сестри ви казвам едно такова чистене, къпане, жулене, миене, изкараме и кирливите лизи, дет се казва, много бях ги така замела под черджето, като мислих, че съм се покаяла, като че мислих, че нещата са окей, да, ама не. И каза, Господи, аз как ще те хваля, ако ти ме вземеш? Аз съм недостойна. И ако съм в шел, и се изгубиха цитати от словото, просто пълна боза, пълна боза. Но с последствие се сетих, че това е в 6-ти псалом. Как ще те хвали, Господи, ако съм в шел? И след като се попробудихме така сутринта, и тя ми казва, Люба се казва, абе ти вика бълнуваше. Викам, абе, не съм бълнувал, аз по принцип не бълнувал. Не, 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 ти си говореше с някой. И аз тогава се сетих, слава да бъда на Бога. Казах, не, аз си говорих с Бога. А, така ли, айде тогава да си говорим за Бога. Така че чу благовестието и тя. Но до този момент аз се можех дори и себе си да обслужа. Тя ме услужваше с две патерици и ред други неща. В един сублимен момент тя много ми помогна. И сутринта тя ми казва, бе, знаеш ли, имам голяма нужда, защото спирони на едната става. А не мога вика да се навеждам, ако може да ми смениш чорапите. И аз казах, ами ще се опитам. Не знам как става до този момент. Аз съм много трудно се хващах за дръжките, за перелата на те две легла, ние бяхме две. И така станах бързо, и така отидах при нея. Смених и чорапките, дори и благодаря на Бога. Бог ми вложи да измия розете. И тя викам, защо го правиш това? Викам, защото Исус направи така на учениците. Това е смирение. И тя се разплака, след това изпрах и чорапките и станахме много близки. И си говорихме за Бога въобще. Само да бъде на Неговото име. Но тези книжки свършиха много, много, много хубава работа. Защо? Защото ние нямахме право да ходим по стаите. Забранено беше, инфекциозно отделение, само се махахме и толкова се. Викам, Боже, не аз сега как всичко това нещо. И ако се срещаме по трасето, така да се каже, и с една жена, която много кашляш, ама толкова много, че викам, тази жена дали ще усъмна, не знам. И я благовествах и подадах и тази книжка. Мир с Бога, викам, че ти покайваш се, Бог милостив. И след ден-два ме преместиха на втория етаж. Това значи, че се подобрява.
те, които бяха много болни, здрави, те са на първият етаж. И попадам в една стая, която се казва Мария от Сандански. И аз ще естествено почвам пак от тук, от там да започвам така да влизам в територията на Господа. И човека, бе, знаеш ли, на мен е тук една жена ми остави една книжка. Сега ти като ми говориш, извади мир с Бога. Сега това да не биде мир ми е договор. Точно така. Еми кажи го така да е, какво? Какво ти беше? Защото в момента сигурно не се съм. Да, да. Прощай, брат, благодаря за лекция. Да. Да разберем за какво става. Мирният договор. Тази другата изцеление чрез вяра в Бога, брат Петър Велев взима и една друга жена. Както да е. И така, че тя много се зарадва и каоле. Ами ти знаеш, вика, че тази жена, дето ти си благовествала и книжката, те вика я изписаха. Аз оставам. Та 30 дена без 3. Слава на Бога. Така че всичко така, да се каже, по лекарско предписание, съм прескочила страшния, така се каже, момент. И дори на 10-я ден аз започнам да мисля планове, как да се измъкна. Две жени, ще поудея, тук не се издържа, моля ви, спешете ми и такива неща. Ето, си имаше причини, да. Махнаха ги. Викам сега, как да разбера, дали ще мога да изляза по-рано. Идваше при нас едно момче, доктор, че рехабилитатор. Така имах си с него приказка и за Бога. Викам, бе, я ми кажи тук, как мога да си измъкна с от тази чудесия. Вика, табу, забрави, нулев шанс. Викам, защо? Вика, ти си точно сега по средата. Няма да стане и така. Слава на Бога. Много бързо почти започнах да се възстановявам. На 17-я ден отидах, на 20-я, т.е. отидах на контролен преглед. Виждаме рехабилитаторката, защото ни караха в другата сграда, новата, да ни правят снимки. Тя ме гледа, аз я гледам. Ма вика, аз май ви познавам от някъде. Викам, да, от старата сграда. Оле, ама това вие ли сте? Викам, ами да, аз бе, като една осушена скумрия. Толкова зле съм изглеждала, сигурно. Вика, слава на Бога, викам, славата е Негова, радостта е наша. Да бъде слава наистина на Господа, брати и сестри, така че не бойте се, когато изпаднете в изпитни. Бог е в контрол на всичко и бих ви насърчила с 46-ти псалом, първи стих. Бог е нам прибежище и сила. Винаги изпитана помощ в една пуст. Така че резултатите и изследванията са ми добри, даже очудващо добри, а трябва там малко с холестерол да се справи. Но е имена, така предполагам, че изглеждам малко по-учително. Но Бог е милостив и верен. Така че благодаря ви, брат Петър. Знам за молитвите, които сте допринасяли за мене. Благодаря първо на Бог, за милостта му, за любовта му, за вашата грижа, за семейството, което вие сте се молили за моята нужда и сега и за Иво. Така че ние ще излизаме от изпитание в изпитание, защото Бог иска да ни утвърди и да ни изпита във вярата. И да не ни го употреби по някакъв начин. И да ни употребява, това е най-важното за Негова слава. Само още нещо да добавя, но това е съвсем кратко. Така че след като вече ми казаха, че ще ми изписват, това беше изненадващо. Викам, Боже ми сега, телефона ми два дена, няма връзка, неплатен, ужас. И викам, Боже, твой телефон 24 часа е отворен. Подбуди някой да се помоли, да ми се обади и така. И в това време вече аз си събирам багажляка, така да се каже, и отворя вратата. Една сестра ми беше говорила, че там има наша сестра в Господа, която е завеждаш администрация или отделение или отказа се, че ние сме през вратата. Но няма как да ходя да чукам по вратите. И вратата нашата отворена, моята отворена, защото аз бях вече сама. И чувам аз, слава на Бога, слава, нещо си говориш, тя с някой. Викам, опа,
може ли за малко да ми помогнеш, така, така, с телефоните вече. Тя ми обрави цялата документация. Бог си е поставил хора на всяко място. Така че аз въобще не се ангажира с моите документации. Викам, пак ли трябва да хода в това село? Тя е спокойно си. Мата не се страхуваме, когато сме там между неверващите, да кажем слава на Бога. Слава на Бога. Как си слава на Бога, а не горе долу. Как си горе долу? Слава на Бога, да. Слава на Бога, за да може да чуеш хората да се установява върху. Идваха сестри, сестри няколко в Господа, идваха от провинцията, от Елимпелин, от Ихниман и носиха ни нещата, защото нито свиждане, нито ние имаме право. И така влиза с турбата, цона ти ли си, аз първите 10 дена ни кваляйци. Идваха при мен и като ви кажа, жива ли? Какво става? Аз не имам пръст с това с вас. Така че викаме, тук има нещо за теб, сина ми, нали? Ама тя усмивка и такава, мълча зърна, ама свет и грех. Викам, бе, знаеш, аз мога ли да те попитам нещо? И тя каза, да, да, разбира се. Ти си ли там вярваш? Тя ми казва, о да, снощи бех на църква в Елимпелин. Сега съм дежурна, много ми е мъчно, че не мога да присъствам. Та на нея дадах останалите книжки, защото тя има доста влиза по сайта. И така че Бог толкова е верен. Дай Боже, колко няма сърни дама. Да, да. И е имена. Благодаря на всички, на всеки един. И накрая коронавирус, откъде е намного? Защото отчитат ден от мен. А, така. Защото било... На мен два пъти ми правиха. Един път ми правят и там, дали си има хората отрицател. Втори път, там пълмолог ли какъв, да. Който накрая. Не може, ние ще пише, мен трябва отиви да ти направят. Отидах и хората казват отрицател. Не, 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 ти си го прегарал на краката, да мога да чета дейността, но това си е тех народ, те си отговарят. Тя са ни писали, че сме били болни. Дори в Първа градска, ти сега имаш ти друг въпрос, има тук една жена от Радовци, Веселина, познаваш ли такава жена? Те са твои кумши, живееш до те, на Камарци, Веселина. Ама те дето я купиха тая къща ли? А? Те дето я купиха на Радовци къщата ли? А, да. Не, не, не. Те си са от Радовци, нали брат ваш? Те са от Радовци. Иван да и... А? Не, момчето където ви даде дрешката, тази е негова приятелка, позната. Тя е приятелка, а той как се казва? Митко, Митко. От Радовци. Е, Димитър Радов, той е негов внук си. Да, но... Некво внук е. Не, аз съм излязала, знаеш... А тя негова приятелка, ще се молим. Да, негова приятелка. Абе, няма значение, ще се молим. Да. Хубаво, ако сте... Ама те са купили други, аз не знаех, че са купили. Да, да. Те купиха лесови, лесови през една улица. Наверка. Наверка и там, тая улица. Тая там... Децата и те са голями вече. Те я купиха, дай пъща. А от Лесовци се я взема? От Лесовци, да. Некои хора, да. Е, пак са от Камарци. Да. Ами добре, Бог да те благослови и има Бог да го благослови. Той днес ще да го изписа, тут ще го изписа. И го е сина и той с проблем на белия дроб. Скоро. В София. Метник. Метник, да. И утре ще го изписва. Господ да го да ви пази, да ви благослава, сега си закрепайте. Кажи, сестра, какво става с вас? Ами благодаря, аз за това дойдох най-вече да благодаря на Бога и на вас за молитвите за детето ми Анастасия. Беше болно, покарахте, а сега как е? Добре, от две седмици е добре.
ходи на ясно, здраве. И така преди това, два месеца практически беше болно постоянно и най-страшното, което нещо, което най-много ме притесни, че на два пъти един след друг направи конъюнктивит на лявото око и гноеше и ме изплашиха, че може така да кара няколко месеца или капяме капки и антибиотични и така нататък. Така че много благодаря на Бога и на вас за молитва. Ами, Бог ми благослови. Друг има ли? Да прослави Бога. Да прославяме Бога по-често. Щехме да пееме 490. Чот на благодат. Когато слушам за Христа, ти ми караш да бе. Когато слушам за Христа, ликувам от сърце, лише на небо с простота. Спасителю Христе, когато вспомня страшный рог, беда не греховы, Исаии, Дори,
4.9.1. Були теж житейські нябра панешки, платяти кока покрива товаці, спомни всічко, що Господь п'є даю, і ж тебе дішколку лакам тебе лів. Мілості те Божі припомні, всічі поделно повторі, припомні світ, що да даде мъжът разводно писмо и да я напусне.
Той му отговори, поради вашето жестоко сърдечие ви е заповядал Моисей да напускате жените си, но отначало не беше тъй. Аз пък ви казвам, който напусне жена си от свет поради прелюбодеяние и се ожени за друга, той прелюбодейства. И който се ожени за напусната, прелюбодейства. Казват му неговите ученици, ако е такова задължението на човека към жената, тогава няма, жената няма полза да се жени. А той им рече, не всички възприемат тая дума, но ние, на които е дадено. Защото има скопци, родени тъй от майчина утроба, има и скопци, скопени от човеци, и има скопци, които сами са се скопили заради Небесното царство. Който може възприеме, нека възприеме. Тогава доведоха при него деца, за да възложи върху им ръце и да се помоли. Учениците пък им забраниха, но Исус рече, оставете децата и не им пречете да дойдат при мене, защото на такива е Царството Небесно. И като възложи върху им ръце, отидеше оттам. И ето един момък се доближи и му рече, учителю Божи, какво добро да сторя, за да имам живот вечен, а той му отговори, защо ме наричаш благ? Никой не е благ, освен един Бог. Но ако искаш да влезеш в живот вечен, опази заповедите. Казва му, кои? А Исус рече, не убивай, не прелюбодействай, не кради, не лъжи, свидетелства и кучите, баща си и майки си, обичай ближния си, както себе си. Момъкът му казва, всичко това съм опазил от младини, какво още ми не достига. Исус му рече, ако искаш да бъдеш съвършен, иди, продай имота си и раздай на сиромаци и ще има съкровище на небето, па дойди и върви след мене. Като чу момъкът тая дума, отиде си натъжен, защото имаше много имот. А Исус рече на учениците, истина ви казвам, богат мъчно ще влезе в Царството Небесно. И още ви казвам, болестно е камила да мине през иглени уши, нежели богат да влезе в Царството Божие. Като чуха това, учениците му твърде много се чудеха и думаха, кой тогава може да се спаси? А Исус като погледна речи, за човеците това е невъзможно, ала за Бога всичко е възможно. Тогава Петър отговори и му рече, ето ние оставихме всичко и те последвахме, какво проче ще стане с нас? А Исус им рече, истина ви казвам, че вие, които ме последвахте, припаки битието, кога Син Човечки седне на престола на славата, ще седнете и вие на 12-те престола, като съдите 12-те Израилеви племена. И всеки, който стави къща или брат, или сестри, или баща, или майка, или жена, или деца, или ниви, заради моето име ще получи стократно и ще наследи живот вечен. А мнозина първи ще бъдат последни и последни първи. Ами сме. Амин. Да можем да се. Тук там Исус е изцелил някой. Отиде му тръгнаха много тълпи народ и той ги изцели там. Тук там ли изцелил? И така фарисеите му поставиха въпроса за развода. Ето тук ние виждаме каква е Божията воля за развода. Ние знаем, че имаше хора, които искаха да убият една жена, която беше хваната в самото тело на прелюбодеяние. Исус не я осъди, а каза, който от вас е без грех, да първ да хвърли камъка. И като започнаха от по-старите, пускат камъните и си отиват, да и до по-млади. Жено, ме те ли осъдиха? Не ме осъди. Иди си и не се грешавай вече. И аз не те осъждам. Но тук има едно нещо, което нали, много жени
се защищават. По този начин казвате, Исус не ме осъди. Иди си и не се грешава и вече. Но ви си направете сметка, ако тя се грешила, какво ще се случи. Не остава вече жертва за грех. Ако не е изпълнила това, което Исус е казал, иди си и не се грешава и вече. И така, знаем всички какви са задълженията, но искам да ви попитам, често да ми отговорите. Слушали ли сте тези думи, които Исус каза, някъде в някоя евангелска църква да си ги прочели? А той им рече, не всички възприемат тая дума, но ония, на които е даден. Защото има скупци, родени тъй от майчина утроба. Има и скупци, скупени от човеци. И има скупци, които сами са се скупили заради царството небесно. Който може възприеме, нека възприеме. Чули ли сте ги тези думи по евангелските църкви? Не бих да ги чуете. Не бих да ги чуете, защото те изпълняват директивите на партията. Да се унищожи монашите. И България да стане 10 милиона. И стана ли 10 милиона? Не. Нема да стане. То така не става. Не става, защото на времето моите родини на село са имали. По дедо ми имал 9 деца. На баща ми и баща. На бащата на майка ми 7 деца. И имал за земеделие, за скотовари, за машинист, за не знам какъв и един за момак. И той е бил там манастира и се е молил за целия род. И тия, като и казва, не, това не е верно, Господ не е казал, трябва да се женим, да Бог казва да напълнете земята. Ама ето тук Исус каза, който може да възприеме, да възприеме. И като защищава тая лъжа на партията, почна да лъжа, че апостол Павел също бил семеен, но останал вдовец. Има ли някъде Библията, че апостол Павел е вдовец? И се препират, и с месеца се препират. Не, апостол Павел е бил само, защото е останал вдовец. Понеже той казва, нема ми право и аз да вода една от сестрите. Като Кипър, като апостол Петър. И така Бог забранява развода. Но случило се, развели са се някои мъже и жени, какво да правят тия хора? Господ ще ги приеме, като изповядат греховете си. И тук не си дават сметка, че не може той, който се жени за разведена жена и тази жена, която се жени за разведен мъж, нарушава ето тия заповеди. Но въпреки всичко има изключение. Да не говорим за още Стария Завет, а и в Новия Завет. Стария Завет, какво каза Господ на пророк Оце? Иди си, вземи жена Луна. Какво трябваше да се направи? Според Моисеев закон. И тази жена трябваше да я убият с камък. А пророк Осия се ожени за Бога. Защото изпълнява Божията заповед. Изпълнява Божията заповед. И Господ е, който е над всичките тия заповеди и над всичките тия наредби, но не може сега един епископ, съжалявам, пастир, да се жени за разведена жена и да гърми от тамбона и да говори, не може, не може, не е редно. И да не ги казвам имената сега, където гърват по телевизия. Вземали са на друг пастир, жената вземали, той говори и проповядва. И ние оня ден бехме при една сестра, така ми да, той взема вика жената на един кой си пастир. И той гърми. И говори, не може,
написано е какъв трябва да бъде пастир. Мъж за една жена. И тази жена да бъде девица от неговото племе, от неговия род, за да защитава и да благославя неговото племе. Да не е чужденка, да не е американка, да не е рускина и така нататък, като има рускини, да извиняват, ама когато става въпрос за свещеника, той трябва да бъде такъв. И когато наложиха пастир Иванов в Конгрешанската църква и извикаха Държавна сигурност, от утре твоя пастир се казва Павел Иванов. Викам, той няма да ви бъде пастир. Защо? Защото ми отговаря на условия. Какви условия? Писано е, пастирът трябва да бъде епископа. Мъж на една жена и той да той да няма 100 жени. Чакай, не ме прекъсвай. Тая жена не трябва да бъде разведена, да не бъде блудна, да не бъде опорочена и засилена, да бъде жена от народа. Защо? Така е наредил Господ. Може, не може, той ще бъде пастир. Към него да става. Моя пастир се казва Господ Исус Христос. Затова, понеже знам за някои хора, пастири, които се разведоха, вземаха други жени и гърмат и учат хората, обаче ще си отговарят съдния ден. Аз не съм съдята, няма да ги съда. Но искам да ви кажа, че това настроение за тия хора, които са монаси, монахини, мислите ли, че е лесно? Не е лесно и има хора, които се опитват да станат такива, но не могат. Защо? Защото не им е дадено. Не им е дадено. Аз познавам такива. Един я отиде при Казиян, поседе малко и се провали. Други отиде в Рилския манастир и той се провали. Една страна отиде в Калопер. И тя се провали. Защо? Не на всеки го е даден. На той, на когото е даден. А другите, нали, да се женат, да създават семейство. Но не може да изкривяваме словото и да нагасаме, според директивите на партията да се ликвидира монашество. Не може да се ликвидира. Може да има една монахина в България, но ще има. Може да има един манастир, но ще има. Не знам дали знаете какво става в Румъния. Манастирите са пълни с монаси и монахини и чакат ред, за да могат да ги приемат. Естествено е, че Румъния ще ни изпревари по всички показатели, макар че беше зад нас, нали, в така много неща, но сега ще ни изпревари, защото се държи за Бога и за това, което Господ е казал. Хора там за децата. Не пречете на децата да дойдат при мене. Чувате ли, пастири? Децата да не се кръщават. Защо да не се кръщават? Защото има такова решение. А 344 на БКП. Да се забрали кръщаването на деца в България. Решение на БКП. И пастирите се покоряват от това решение, децата да не се кръщават. Защо? Ами те не разбират. Защо не разбират? Какво не разбират децата? На 8-я ден какво разбира детето, когато го обрязват? Изключват завет с Бог. Изключват завет с Бог. Знаете, нали? Моисей и ангел излезе и щеше да го убие. Той пита защо? Защото сина ти не е обрязан. Защото твоя син не е обрязан. И сега, какво да кажем и за братята пастири, чии синове не са кръстени? На с големи претенции, сина му е на 40 години не е кръстен, на 39 ли беше, не е кръстен, на тия дяхони и пастири. Не са кръстени, ма да се молим за тях, ама няма да има смисъл да се молим. Защо? Защото те са отстранени от Божието сърце. Ама те са синове на пастири. Какво като са синове на пастири? Те са синове на пастири, но не са синове на Бога. Ами не искат да ходят на църква, не искат да се кръстат, пият, пушат, скитат,
Ама така ще бъде. То е нормално. Защо? Защото не са благословени. Ама аз съм ги благословил. Благославяй. Благославяй ги е той. На един много известен пастир си на мой колега. Курите, живота, шапка на тояга, баща му гърми, удавола. Защо е така? Защото не го кръсти. Като порасне той да реши да се кръсти. Какво правят тия хора? Пречат на децата да дойдат при Исус. Всички пастири, които проповядват, децата да не се кръщават, пречат на децата да дойдат при Исус. Това правят, нека да ме чуят всички пастири. Пречите на децата да дойдат при Исус. Какво ще стане? Какво ще стане, като детето дойде при Исус? Ще бъде кръстено в името на Отца и Сина и Светия Дух. Пастира трябва да го попита бащата или кръстника. Отричаш ли го от Сатана? Отричам. Отреча ли го от Сатана? Отрекам. Съединяваш ли го с Христа? Съединявам. Съедини ли го с Христа? Съедини го. Това става с децата и те са вече съединени с Христа. На кръстеното детенце, малкото дете, в неговото сърце вече живее Господ Исус Христос. И към него е поставен ангел Господен. И този ангел го пази и му помага от маничко, от малко детенце. И аз съм един от тия свидетели. От малко дете Господ ме е пазил. От катастрофи, от вълк в гората, от други неща, от какви ли не ме е избавил. И знам, че той е пратил ангела си да ме пази. Да ме пази. А не, че баща ми е бил много вярваш, или е бил пастир, или е бил някакъв. Но след кръщаването на детенцето, неговите ангели и сега един пастир дойде на нашите събрани в дружба и като говорех така и така. Ние не вярваме в ангели. Ние не вярваме в ангели. Ние вярваме в Господ. Абе, вярвате ли в Господ, когато Господ казва, гледайте да не презрете някой от тия малките, защото техните ангели винаги гледат лицето на Бога и се молят за тия малките. Вярвате ли в Господ? Не вярвате. Защо? Защото не му вярвате на думите. Исус казва, че техните ангели, на дечицата, ангелите, гледат лицето на Бога и се молят. И затова казва, гледайте да не презрете. Тук става въпрос не само за децата, но и за такива малки християни, които са слаби, които са сакати, които са с проблеми, които са с болни от шизофрения, като Криси или някой друг. Гледайте да не ги презрете, защото техните ангели винаги гледат към Бога. И като ги презрете, или като сестра Мария, или някои други. Какво ще ви се случи? Ще ви се случи нещо, да не казвам какво. Това, което измачва той, когато презираш. Гледайте да не ги презрете. И по-натам, какво четеме тук? Дойде един младеж, който е изпълнил всички заповеди. И днеска е пълно с такива, които са изпълнили всички заповеди. И с големи претенции. Пази заповеди. Кои? Исус му рече. Не убивай, не прелюбодействай, не кради, не лъже свидетел си, почити баща си и майки си, обичай ближния както себе си. Момъкът му каза, всичко това съм опазил от младини. Какво още ми не достига? Какво ли може да стигаш? Не обичаш, не обичаш ближния, защото не си е давал, не го е подкрепил с пари. Обичаш ли ближния пред тебе? Е, не обичаш парите си повече от ближния. Обичаш ли парите си повече от ближния? И ако обичаш ближния си, след като е толкова богат, щеш да помогне на сиромахите, на ближните. Щеш да им помага. Но богатството му беше станало и да го беше нарушил,
втората заповед. Не си прави идоли и не им се клади, а той се кладеше на това богатство. И сега по-натам Исус каза на учениците. Истина ви казвам, мъчно, богат мъчно ще влезе в Царството Небесно. И още ви казвам, по-лесно е камила да мине през иглени уши, нежели богат да влезе в Царството Божие. И сега казвам на всички ония проспериращи християни, които гърват по целия свят, нали, че християнинът трябва да бъде проспериращ, трябва да има най-хубавата кола, трябва да има самолет, трябва да има това. Всички тези проспериращи пастири да си напишат на самолетите и на лимузините, е точно този стих. По-лесно е камила да мине през иглени уши, нежели богат да влезе в Царството Божие. На колата да си я напише брата пастир и на самолета, защото и доста от тия американските пастири си имат и самолети. Да си напишат и да върват на проповядата. Като чуха това, учениците му твърде много се очудиха, кой тогава може да спаси? Исус им каза, за човеците това е невъзможно. Кой? Никой. Никой не може сам да се спаси. Да не се заблуждава некой, аз ще пазя заповедите, като той е млад. Аз всичко съм изпазил. Нищо не си изпълнил. Не може сам да се спаси. Защо? Защото ако можеше, Исус нямаше да идваше на тази земя. Нямаше да идва. Всеки човек, колкото да е свят, колкото да е чест, колкото да е добър, има нужда от спасител. Има нужда от спасител. Сам не може да спаси. А може ли богат човек да се спаси? Може. Как? И като последва примера на Захей. Половината от имота си давам на сиромасите, от когото съм взел несправедливо, ще го върна четирикратно. За да станеш богат, трябва малко несправедливо да вземеш нещо. Така казва една английска пословица. Във всяко много голямо богатство има поне едно много голямо престъпление. Не може да имаш много голямо богатство, без да има едно голямо престъпление. В това голямо богатство. Аз бех в Кипър и там едно брат и сестра имаха една къща като дворец, грамадна, като цел блок. Обаче те бяха нещастни и двамата пищат, тръгват, болни, нещастни. Парите не са ги направили такива нещастни. Молихме се за изцелението, им нямаше изцеление. Аз се молих за тия хора и аз им казах, но Святия Дух ми каза, богатствата са спечелени от родителите им, защото техния баща е имал публични домове в Съединените щати. Оттам са парите. И тия деца са нещастни, имат, живеят в дворе. Не сме против парите, искаме българи да има повече и повече богати българи. Богати? Ама как богати? На времето хората работеха и в България имаше хора богати. Имаха по 50-100 декара и почват сутрин от изгрев слънце и вечер свършват при зала и слънце. Работят, работят, то се късат. Отглеждаха много по-много овци. Зад мене тия кърпелови имаха към 200 овци. Един човек има 200 овци. Ама за да ги гледаш, трябва да работиш, трябва да им събереш храна за зимата, сено, пламен и така нататък. И тия хора, които беха богати преди 9 септември, ги обявиха за какви? Престъпници. Кулаци. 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 Забогатели. Престъпници. И ги изтрепаха. И ги избиха. Бех в командировка и седам там в един ресторан на вечера, мисля два младежи.
в Козлодой. Може да седнем на вашата маса, викам, тя не е моя, тя е на ресторанта. Е, да, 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 приват да седнем, не има места, да, да, да. И почнаха да се представят. Единият казва, ако партията ми нареди да разстрелям баща ми и майка ми, ще ги разстрелям, без да ми викна око. Така се представи първия водещ. Викам, какво работи баща? Учител. Другият казва, моя баща участваше в колективизация. И хванат пика някой кулак, богаташ, заведат го там в общината. И той се съгласи да влезе в операцията, пускат му една песен по радиоточките, поздравяват го и баща ми вика с още един, му казва, дай да те заведем до вас, вика, защото има зли хора, които може да те нападат и да те набият. И като го заведат до техния, до вратата му, почват да го бият, вика, те си носят дървета, такива забои, и крещат. Помощ! Убиха добрия човек, бе! Убиха добрия човек! И се смее, той говори и се смее. И казва, на другия ден баща ми държи реч на гробище. Един честен българин, фашистите го убиха точно. А той го убиха. Да, такива. И аз го убиха. Абе, баща ти какво работи? Учителя ви. Вие разбирате ли какви учители са учени децата на България? Учителе, един и учи сина си да разстреля баща си и майка си, ако партията да върди, а другия се хвали с баща си, че баща му е бил убит. Това, което ви го говоря в Божия храм. Козлодой, в ресторанта в Козлодой, тия две момчета ми се представих и така се запознах. Откъде сте ви, юнаци? От Черпан. Нали? Некои може да ме чуят, некои... те да ме чуят и да се покаят, защото пътуват за ада. Пътуват за ада и те, и бащите, и дедите. Защо? И станаха богати. Как станаха богати? По какъв начин? По какъв начин? Сега тия по 20, по 19 имота има. Димчо да ви кажа. Как се казваш? Явор. А? Явор. Явор. Явор, неговите приятели го убиват, нарезват го на парчета, разпасоват го в чувалите, в Брезник, в едно село, наливат го с бензин, запалват го и го изгадат. И се се скрив, обаче ги хващат. И бабата и дядото ревят. И ги питаме ние, откъде взема Явор толкова много пари да им дава по 30 000 лева на тия приятели. Той ми е дал 30 000 лева и понеже те не иска да ги върнат, да го убиват. А Явор се оказа, че има 5 апартамента и 4 вили. И бабата и дядото. Ние бехме много бедни, ние бехме. А как ги спечелихте? Как? Да. С честен труд. Да. Не се радвам, защото Явор е, нали, родина, предучени са на наша сестра. Ама резултата, ето го какъв. Ето го. И тия хора, сега ние чуваме финансов просперитет. Как ще стане това финансов? Съгласен съм да работи, да вземе да работи. Имаме такива наши и сестри, и брати имат фирми. Работят, тичат, трудат се, изкарват пари. Ама така, както слушах един пастир, оледен, нали, не знам дали му казах на... Не, казах на Цецка. Брате и сестри, вие всички сте принцове и принцеси. Вие сте синове и дъщери на Бога. Абе, живейте като синове и дъщери на Бога, бе. Абе, завейте като принцове, живейте, бе. А като принцеси, бе. Ама немате пари ли? Ха! Ма взимайте кредити и живейте, бе. Взимайте кредити и живейте, не се интересувайте. Тия хора са минали покрай Библията.
А? Минали са покрай Библията. Покрай Библията е минал този пастир. И за съжаление Антоанет ходи при него, да го слуша него. Взимайте кредити и живейте като принцове и като принцеси. Трябва да му се обада да си напише на колата. По-лесно ще мине Камила преди да ни уши, не ще ни той пастир да влезе в небесното царство. И така. Нямаме нищо против наследство, получено от родители. Богатства, получени от родители. Ето, има царе, сега кой е виновен? Сина на Тодор Живков, че е получил наследство от баща му. Какво е виновен? Симеон, че е получил наследство от цар Борис. Получили са наследство. Ние не сме тия, дето ще ги съдим. Но това учение за просперитета е учение на духа на лъже пророка и на антихриста. Знаеме, четахме ги тия книги, Тимчо го заплашиха, че ще извикат полиция, ще го дадат под съд за тия книги, а вътре в тия книги казват, давам тия пари да минат през Вселената. Да, през Вселената. Да минат през Вселената като дарение за Божието дело и да ми се върнат като умножени стократно, десетократно, стократно и да ми се върнат 100 000 лева и 20 000 евро. Да и се върнат и тя лежи болно. И дойде тази, която е обслужвала там една жена, някой от вас помнат на поли на ливата. Петър Велев да ми платиш, дето обслужвам моя жена. Тя ти е дала на тебе някакви пари, викам, внимавай, защото една тук излъга и умре. Да рези втората, никакви пари не ми е давала на мен, една стотинка не ми. Е, даде, даде, тя ги е дала, вика, на... На Пламен Цолов. На Пламен Цолов, вика, ама те са минали през космоса и ти, понеже и ти си проповедник, трябва да ми дадеш пари. Какво е това учение? Лъжа! Лъжи учители! Лъжи учители! Това е просперитета, не се заблуждавай. Кой може да бъде просперираш? Който Бог го е благословил. Това, което беше ли Авраам просперираш? Ви беше. Беше ли Яков просперираш? Беше. Защо? Защото неговите овци и крави какво правиха? Влизаха. Е този, тя го знае, тия кърпеловите. Как стана? Вика, как се направи към 100 овци, бе, и после си над 100. Ами вика, вземах такива овци, които са ефтини, ги продават гърчеви, а те са изгладнени, вика. Те не са болни, но са изгладнени. И като ги захраних, вика, есента и те половината повече от тех близнак, близни. И от 50 станаха на 100. Влизниха. И той човек, ама какво е правил? Ама се е трудил, ама и обслужвал. Нали, такъв човек, нека просперира. Той дето се труди. А той дето ще вземе кредит от държавата и ще просперира. Така не се просперира. Нема да стане. И тогава учениците пак се очудиха и тогава кой може да спаси, що богатите не могат да се спасат. Защото тогава е било, нали така, се е вярвало, че е оне, който и сега има такова учение. Нали, брат Йордан ми се обажда от Швеция. Вика, тук в Швеция пастирите говорят, че християни, който е беден или е болен, той е прокълнат. Той е прокълнат. Християнинът трябва да бъде здрав и богат. Така са вярвали и евреите, че истински християнин, който е благословен, той ще бъде като брат, той ще бъде богат. И така са вярвали и фарисеите. Исус какво имаше? Нямаше де глава да подслони. Нямаше де глава да подслони. А кой може да се спаси? За човеците това е невъзможно.
Човек сам не може да. Каквото и да прави, да пости, да раздаде имота си на сиромасите, какво и да направи, сам не може да спаси. Необходимо е спасител. Защо? Защото има тайни грехове, които той не може да си ги прости сам. Трябва да дойде някой да плати цената на греховете му. И тогава той, който плаща греховете, каза на Захей. Днес стана спасението не само на Захей, на тоя дом. Стана спасение на своя дом. Защо? Защото главата на този, това семейство и на този дом каза, и естествено, че ще изпълни половината от богатството си, давам на сиромасите. Мисля, че Лукали бе Тома, апостол Тома, нали, в неговото житие се описва, че той един цар му дал пари да му построи дворец и той му дал парите на сиромасите и той го търсил, нали, да го убие, защото му е разбръснал парите. Обаче Бог подава сън, че на небето той цар си има дворец, защото е раздал парите си на сиромасите. Или има такава пословица. Каквото дадеш на другите, нали, разбира се, Божието име, това си го запази. Каквото запази за себе си, си го загуби. Каквото икономиша за себе си, си го загуби. А каквото дадеш на другите, на сиромасите, на бедни, това го имаш там, горе. И апостол Петър пита, а ние, които оставихме всичко и те последвахме, какво ще стане с нас? Исус им рече, истина ви казвам, че вие, които не последвате при факти питието, през създаването на света при второто Христово пришествие, кога Син човечески седне, на престола на славата си ще седнете и вие на 12 престола, като съдите 12 Израилеви колена. И всеки, който остави къща или братя, или сестри, или баща, или майка, или жена, или деца, или ниви, заради моето име ще получи стократно и ще наследи живот вечен. А мнозина първи ще бъдат последни. И последните първи. Кои са тия последни първи и мнозина първи, които тук изглеждат първи, но ще се окажат последни. Една проповед за... Нали, имаше... на Бачо Киро имаше една женица, която сядаше там от левата страна. На времето жените сядаха от левата страна, от дясно бяха мъжете. Сега не е така. Но тогава оттам, където са жените, седеше на края една женица и аз за нея я сънувам, че ходи в снежно бели дрехи тая жена. Тя беше много скромна, не се обаждаше. Сиди там, винаги забрадена с кърпата, моли се, покривка. И нищо не, нищо, нито говори, нито парадира, нито нищо. И аз попитах там сестрите, зарев съпругата, викаме тази жена, каква дейност развива тук в църквата. А вика тази жена, вика, всички ни ще ни изпревари в небесното царство. Знаеш ли какво прави тази жена? Пита има ли някоя болна жена или някоя жена, която не може, нали, не може да се обслужва или нещо. Отива, изпирай дрехите, а пуска пръско с мукачата, напазарувай, напълни къщата и всичко това и забранява да казва, че тя едва ли тя го е направила. Научи за друга. Тича при нея,
укъпя я, моли се и само седи в ъгъла, забравена скърпа, никой не знае за делата. Не парадира, аз това направих, аз еди, какво си направих, аз нищо. Който трябва знае. Тая жрица седи там в ъгъла. И за нея виждам я бели дрехи. А другите, другите ги видам в парцаливи дрехи. Парцаливи, укъсани, парцаливи дрехи. И влиза някакъв мъж на вратата и не само, че парцаливи, ами се смеят. Некой говорил да вона и тия хората с парцаливи. Ха-ха-ха-ха! И влиза някакъв мъж и ми пита мене. Това тук какво е? Аз казвам. 50-та евангелска църква. А той казва. Много прилича на сатиричен театър. Ми да. Много прилича на сатиричен театър да мечият пастирите от 50-та църква. И обърна се, изгледа и казва. Превърнали са се в просици. Превърнали са се в просици. Дай, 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 дай. А знаете ли, че когато се молят някои 50-ти, така беше едно време. За кръщение със Святия Дух повтаряха думата дай 100 пъти. Дай, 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 Святия Дух. Превърнали се се с въпросите. И той ми говори, нали, в сене и казва, какво правят царските синове? Викат ли те, дай, дай, дай. Раздават. Царските синове раздават, а не вика цай, дай, дай, дай. Но когато кажат тия синове, викат сънища, а те са от дявола. Те са такива откровени и такива сънища. Ето не е удобно, как ще ви. Когато оставите нещо заради Господ, каквото е най-малкото нещо, Тома Кемпийски има една книга Подражание на Христа и тия някои богослови казват, не я четете, защото той е бил католик, ние няма да ставаме католик. Да не е католик, какъв ще да е? Но той казва, от него съм запомнил тия думи. Няма такова нещо, което да си оставил или загубил или направил заради Господ Исус Христос, заради Бога и Той стократно да не ти, да не те възнагради за това. Ами... Направи нещо за Господ Исус Христос, ще види, че Той ще те възнагради стократно. Ами... Какво да направим? Ами да дадем една чаша студена вода на някой човек, който казва, аз съм християнин. А не като ти каже, аз съм християнин, ти да бегаш от него да реви, или да... Да не те изложи пред така и вие, които оставихте и сте оставили каквото и да е, заради вярата ще получите стократно и ще наследите вечен живот. А това, а по-големо богатство няма от това богатство да наследи вечен живот. Ако имате въпроси към тая глава 19, имате думата. Не разглеждахме стих по стих, защото вярвам, че ги знаете тия неща, много пъти са говорили. Нали, за разводите. Да не се изсърдат родителите, че ще остави човек баща си и майка си, ще се приведи към жена си. Но, когато дойде, смахата свекървата почва да не гудува, защото тя цял живот съм се грижила за него, аз съм родила, аз съм додел от никаква си некаква и го завладевите се. Ей, така казал Господ. Така казва. Така казва Господ, ще го завладее. Но, добре е когато свекървата я приеме като собствена дъщеря, като собствено, защото те стават една плът със сина и я приеме като своя чадо. А тя приеме майката на мъжа си като майка и ти. И трябва така е старите
нали, сега не знам дали младите продължават тая традиция. Първата работа е на полката, като отиде в новото семейство, да каже за свекървата майко. Майко! И това е истина. Те стават една път, тя ти става майка. Вие знаете за Ирод, това, което го изобличи, Йоан Кръстител, че той е нарушил Божията заповед. Той няма право да се жени за жената на брат си. Защото когато той, брат му се е оженил, те са станали едно тяло и фактически жената на брат му е сестра. Тя му е сестра. Все едно, че се жени за сестра. И когато някой се жени за братовата си жена, той се жени за сестра си пред Бога. И това е мерзост пред Бога. Но тия неща казва, а това е Стария Завет. Верно, Стария Завет, ама... И Новия Завет, като да. Да попитам за... Малко повече да разискаме въпроса за този богаташа. Защото на мен така ми предстои период, в който трябва да поема по един или по друг път в кариерата. Да. И сега точно се падаваме на тази тема и разсъждавах преди няколко дена. В крайна сметка всички работиме за пари. Нали? Сега ние сме, така си разсъждавам аз, може и да бърка, нали? Някои взимат повече пари като заплата, да. Други взимат по-малко. Прямо от трети страни ние сме много богати, защото пък има хора, които нямат... Много бедни, да. Много бедни, да. Ние сме един вид като богаташ. Просто си разсъждавах, може и вие, нали, да поразсъждават с мене. В сравнение с други хора... Ние сме някакси богаташи. Не сме, нали, вече с много имоти, нали, с така на широко, с замъци, но сме един вид... Може да заживеем и с 50 лева, нали? Ама взимаме, някои взимат по 5000, нали, лева и ги харчат всичките, нали? И са малко. И казват, малко пари взимам, нямам пари. Мисълта ми е, предстои ми в път в живота, евентуално да си отворя собствена фирма и се страхувам да я попадна в пътя на богатите един вид, защото тази фирма е лека полек, може и да се развие, примерно. Не знам какво да правя, аз смисъл да не да... Знам, че Авраам беше богат, нали? По-скоро ти си давал пример за този сиромах, който е просил пред Първа евангелска, който е всъщност е имал много пари под леглото. Да. Нали? Той е в този аспект ли е богатия, който всъщност е малко като скъперник, нали? Само за парите да мисли. В това ли си има в предвид? Парите по принцип не са нещо лошо, но за парите си крие демон. Те са корен на всяко зло. Аз за това съм дал това пример, защото човек може да е много богат и да не е сребролюбив, да не е скъперник. Защото този човек ми е пред очите сега. През зимата минус 20 градуса, той стои там пред Бачо Киро или пред Евангелска църква, разголен, тук с скъсан лоден, с скъсани обувки, краката му посинели и проси. И аз му казвам, абе, човек, дай да тела с нас, да отидем тук в ЦУМ, кога имаше ЦУМ, нали? Да ти купим едни обувки, едни чорапи, едно палто, една фанела, да не мръзнеш, бе. Вика, ти имаш ли акъл, бе? Аз ако вие ме облечете, така, кой ще ми даде нещо? Никой нищо няма да ми даде. И когато умира, намират под кревата му едно корито пълно с банкноти и с пари. Какво бе това човек? Скъперник. Скъперник. Така че човек може да е богат и да не е скъперник. Нали? А може да... Но парите са... зад парите винаги има един дявол, който да направим една такава сделка.
да направиш един компромис. Трябва да направиш компромис, да нарушиш някакви заповеди, да не си дадеш данъка, да не си платиш данъците, да не си платиш нали, задълженията, за да можеш печелиш повече пари. Или както хората, светските казват, за всяка работа има някаква далавера. И специално ти не трябва да участваш в никаква далавера. Може ли да го модифицирам това? Бизнесмени, които живеят по други места, отдавна се занимават с едър бизнес, казват за всеки успех, в този смисъл някакво израждане, има най-малко едно престъпление. За сребролюбието тези хора са били... Ти като почнеш и създадеш фирма, няма да правиш далавери. Това е, което искам да ти кажа, защото те ще дойдат и ще кажат, че е ярко далавера. Спечели бери какво си. Отведнъж ще спечели много, защото некъде пише някаква пословица ни или Библията, който изведнъж иска да забогате, той изведнъж ще осиромаше. Защото за да богатееш изведнъж, ти трябва да направиш някаква талавля, да направиш нещо, което не е редно. Сега пак ви казвам, за тия пари, които са ги получили, кубърчета, нали, и са разбили идеи, направили са някакви пари, нека да работят, нека те не могат да ги дадат тия пари. Ако това, който е направил някаква фирма и работи, и е спечелил, да кажем, има 20 или 10 милиона, може ли да ги даде? Не може да ги даде. Ама не ги върнаха след това. Ай, това е другия момент. Като са вземали тия кубърчета и тия кашончета, трябва да ги върнат обратно. Като спечелят парите, да ги върнат обратно. Те са им имали доверие. Аз ги разбирам, че на мене няма да ми има доверие, защото аз съм християнин. Първо трябва някой да гарантира. Нали, аз като дете мечтах да стана летец и отивам в ДОСО с още два приятели и искаме да ставаме летци. Много хубаво. Туристите ни такива характеристики да видим дали може да ви приема. И двамата ми приятели викат, вие влизате в там курс на мотор летене, а ти остани. И той е инструктор и казва, виж какво. Аз много добре те разбирам, защото и аз съм летец. И много желаях като дете да стана летец и моето желание си иска. Но не мога да те пусна, вика, на самолет. Защото, вика, ти е много лоша, вика, характер. Те пусна и ти, вика, прехвъркнеш границата и в Гърция, вика, мен ще ме разстрелят. Ще кажа, ти не видя ли на това каква му е характер? Абе, каква ми е характеристиката, бе? Абе, какъв съм толкова голем престъпник, бе? И чак, и като отида в казармата, се разбра. Син на висш офицер от царската армия. А ти не си. Баща ми бил висш офицер от царската армия. Тя познава баща ми. Кога е бил офицер баща? Висш офицер. Лъжи! Лъжи и клевети! И му казвам после на баща ми, вика, бе, ти глупаци сигурно цара, вика, като войник, той бил там на царанския фаер, изпира една кола и гледа вътре, позерува. Цара и брат му вика и царисите отзад, войниче, за къде пътуваш? За София, ваше величество, качвай се в колата. Къде служиш? Негово величество, гвардейския полк. Така ли? И го карат в гвардейския полк и го товарят пред вратата на гвардейския полк. От там ли, от къде вика, са ми измислили, че той нали е бил в колата на цара. Адютант на цара. А за да бъдеш адютант, трябва да си в майор нагоре. Баща ми с основно образование и за да вземе шофьорска книжка е карал такива... като частен ученик се е явявал да вземе класове там. И така, така че брат Иване, работи, Бог да те благослови, да ти върви бизнеса, ама обаче не може, ще има около тебе хора, които са нечисти.
хората, аз знам от баща ми, хората не са се давали документи, разписки и обещани. Дума. Като каже думата, човек и каза, тая дума, неговата дума не жи, защото той се старае на времето, за да имаш авторитет, трябва да имаш, авторитет на честен човек. Ако се провалиш като нечестен, пропада си. Но парите са съблазън, изкушения съблазън. Ето тия игри, това тия толкова младежи има вързани там с тия игри. Дойде в, там в антрета ми, влиза един мъж. Вие ли сте Петър Велев, аз съм. Вика, аз съм палестинец. Съм една прекрасна българка, имаме две дечица. Обаче аз съм, вика, такъв похлук, вика, щом взема аван. Том взема, вика, заплата. Веднага, вика, тичам в бингото и докато не ги прахосам, вика, не се прибирам. И се връщам дома и децата плачат, децата плачат. Моля ти се, моли се за мен. А знаете ли колко народ, колко младежи, колко мъже тичат там по тия? Кажи, брат. Аз искам да поставя хора, брати и сестри, понеже и брат ми беше се захванал от тези игри, той в Англия, както знаете. Там пък сега игрите станаха много модерни в телефона, в къщи, в телефона играеш. Там казина, мазина, не знам, не ги разбира много. По-добре. Да, по-добре. И той пък още по-голем там климатистил, как се казва, там, борси, борси, такива работи. Зараза ли? Зараза. И това сребролюбие, и когато пари взимаш и работиш един и нощ, взимаш и толкова много пари и се без пари. И разбрах после последствие, че има такъв проблем и аз предарах тук нужда, нали се молих за него. И слава на Бога, всичко спря. Всичко спря. Господин Дой Господ, помогна. Също тия лотари, също тотото. Зад тотото стои демон. Нали, аз играх на тото като войник там и често печелих по 40 лева, по 20 лева, четворки. Въдички, въдички. Моля, въдички. А това са въдичките на дело. И казвам, али играх си с едни и същи числа, номера рождената ми дата там, нали, номера на улицата, къде живея. И какво става? Отказвам се. Повярвам, да. Отказвам се. И като се отказах, на следващия тираж излезнаха 5 числа. За да каже дявола, айде бе, вършите си на 5 числа. Спусна заловерата, като ви. И ги носа. И тогава видях как хората в очите им, показах. Отивам на работа, викам, бе, явиш ли тук моя фиш? Дали па нещо не е излезнало? И те почнаха. И ме гледат, таки и превръщат. Абе, видех да ви става по тях. Да, да. Обаче той е от миналия тираж. И аз си казвам, а то от миналия тираж бе хора. Те, а, лъжеш, ти се ни и същи, че това играеш. Лъжи сега да не чефиш. Единственият човек, който се зарадва, защото не разбира се, страми. Абе, викам, излезнали са ми 5 числа. И те, слава на Бога, има Господ. Викам, чакай, чакай. Фиша от миналия тираж. Що не си го поставил? Така е, бъдицата да те хвана и да те закара там. Зад това лотарие, зад тотото, зад тия игри, има такива демони, които пленяват хора. И ги ограбват, и ги ограбват. И като спечели... И хора, които работят в този бизнес, какво правят? Какво правят? Кажи, извинявай. Като спечелят, има статистика, че те, които печелят от тотото, много бързо им се съсипва живота, защото не могат да ги управляват. Така е, да. Един брат, Иван, казва, спечелих мотор от лотарията и вместо мотор вземах парите. И той ми каза така, брат Петре, никога в живота си не съм направил толкова грехове, колкото с тия пари. Не знам кой е правил.
колкото с тия пари, които ги замахва от плутария. Защото зад тия пари върви демон и те води. Е, това напари, това напари, това напари, за това. Не разчитайте на такива богатства. Не разчитайте. И помнете тия. По-добре Камила ще мине през... И сега пастите, нали, сигурно сте ги слушали. Това вика не става дума за Камила и за Игленивши. Това става просто на времето имало, всеки град имал крепостни цели и имало вратата, като се затвори, вика, имало една малка вратичка и тя се е казвала и гледи уши. Те са две. Две, изострено е така, да. И са две и се влиза в едно малко коридорче, а по Камила трябва да... Човек може наведен така. Да плеш. А по Камила трябва да прекарат, ама някоя хова дребничка Камила трябва може да е да на колене. На колене. А, тя Камилата била, може на, да само така. Обаче Дерек самотен, самотен пътник. Да. Да ми. Дерек Рис казва на гръцки език, за тая вика иглени уши вратичка има друга дума. А за иглени уши в Евангелието употребена ушите на игла. Това го казва Дерек Рис, неговата. Нали той е изследвал това. А пък който знае гръцки, може от гръцки. То е Евангелие да види тия игли. Но и така, на колене богат може да плете, но трябва да коленичи, трябва да вика милост Господ. Милост Господ. А парите лесно може да се загубят, лесно може, нали аз съм свидетел, когато бяха първите обмени по време на Върху Червейко, некои хора се самоубиха, некои милионери се самоубиха, защото парите им едно на столи беше, а те имаха определени количество. Примерно може да обмениш 10 хиляди или 100 хиляди. А и там и някакви облигации са им давали, които... Е, облигации, нали, и аз имах облигации, 30 години да. И накрая ти дават 30 стотинки или нещо. Залъгвате там облигации. Но може човек да спечели, може да загуби. Важното е сърцето му да не е там припърно. Да не е припърно. И затова хората са били такива безсребърници. Да. Нали? Не желаят да носят пари в себе си, да имат пари. И Бог ги употребява. Такива, сигурно сте чели в житията на светиите, има двама братя. Единия, двамата са били монаси и се виждали през пустината, ама не се срещали, а се вижда брат му минава там. Нека и по едно време вижда брат му прескача, скача и бег. И той отишъл да види кой е. И гледа там, намерил жълтици пари, а брат му избегал от пари. И той ги взима, развива, прави манастири, прави не знам какво. Нали, за църквата. И не си спомням как беше, идва някой, който го пита защо накрая е решил да живее на стълб. Да не се докосва до никаква стотинка, до никакви пари, защото той накрая мислил, че Бог ще го благослови. Нали, него. Аз за брат си е казал, към друго пак ще го бъде. Той е брат ми, бе. Жълтици ги избегал, вика и ги е вземал. И Бог му показва какво има брат му и какво има той. Нали, с тия пари. Така че тия църкви, манастири, какво е правил Господ, казва всичко това. Нищо не струва пред мен, защото си го правил, за да се представиш, за да се похвалиш, за да получиш слава. А не знаеш ли, че славата не е твоя. И славата е моя. Така и ние да знаем, че Негова е царство, Негова е славата, Негова е силата. И така ще се молиме Господ да бъде с нас. И така, брат Иване, Бог да се благослови, се молиме твоята работа в бизнеса, да успеваш, да ти върви работата, но се пази от славения. Да се молиме, добре, да се молите за Апред, който е с COVID.
само да мине два пъти на, да му проверят дали наистина е COVID или гледат да го. Господ да го излекува и да се възстанови без усложнение. Амин. А през? Без. Истина е COVID. Той живее в Германия. А? Германия. Германия? Да, и там не има далове. Не, не, абсолютно сигурно, че е COVID. Добре, момчето, момче ли или мъж? Не, човек си е на възраст. Ти се молим за COVID, ти се молим отново за Веселина. Добре. Брата и сестри, да се помолим и за Павлина, а за изцеление в болница няма поставена диагноза. Също и за Симеон, за изцеление на тялото му има подагра и проблем с червата и да има мир, благост и кротост, сестра в Господа. Подагра трябва да царската болест. Проверява. Царската болест. Царската, фикушната киселина редовно. Много ядна. Да се помолим и за сестра Имела, сестра Розалия и сестра Динка. Бог да ги благослови и да ги помилва. Да се молим и за Ивайло Димитров. Това е за... И за една жена, която е в четвъртия месец бременна, Господ да я защити, опази и цели, да се роди живо и здраво в бебете. Тук майката на Анастасия имаше такива страхове на времето. Бог да благослови съпруга. Лекарите бяха казали, детето трябва да се махне, обаче мъжът е казал, няма да се маха, трябва да се роди. Ражда се напълно нормално, сега е живо и здраво. Амин. Да се молим и за това дете да се роди живо и здраво и тази жена Господ да я благослови и да я помилва. Амин. И къде е моя списък с Абапите? Може ли да се помолим и за Станимир? Да. Станимир и Мира. Аз съм моя съпруг и моята дъщеря. Къде? Имаме си семейни проблеми. Станимир се казва и дъщеря ми Мира. Дъщеря ви? Дъщеря ми е Мира, съпруга е Станимир. Ми е Станимир. Станимир? Да. Бог знае. Бог знае нуждите. Бог знае, да. Просто да ги издигнем. Добре. Само че трябва да ви кажа, че когато ние ги знаеме, се молим по един начин, а когато не знаем по друг. Казваме, когато не ти знаеш, този ще реши проблемите. А когато знам, че една жена умира, нали, болна е, както е тази, сега ще ми я кажа, Емилия, която има рак на червата и на гениталите и в последен стадий, че се молим по един друг начин. Да. За това се молим и за Станимир, се молим и за всички вас. Господи, ето ти знаеш всички тия люди, които са представени пред тебе. Алелуя. Молиме те, погледни милостиво на тях, Отче Святи и Правени, погледни през кръвта на Господ Исус Христос и прости греховете на болните. Амин. Исусе, ние прочетахме сега в 19 глава. И дойде много народ, последва го много народ, и Той всичките ги изцери. Така те молим и за всички тези, които ние ще предложиме, молим те всичките да ги изцериш. Амин. И те да станат Твои свидетели. Амин. Молим те, Господи, да помог. Молим те за Никол. Бог да се погрижи за образованието му. Молим те за Павлина, която е в болница и няма поставена диагноза. Господи, и без диагноза можеш да я изцелиш. Алелуя. Молим те за Симеон, за изцеление на тялото. Има подагра и проблеми с червата. Може би обмяна на веществата. Има нещо. Или бъбреците, ти знаеш.
Причината махни от живота на Симеон и той да бъде изцелен от подаграта. И да има също така мир и кротост в душата му. Господи, сестра Имела е в тежко състояние, помилвай я, смили се над нея. Смили се над сестра Розалия и на дъщеря й. Господи, милост за сестра Кинка, за внуците й. Молиме те също за Веселина, за здравословно състояние и Серия и помилвай я, Господи. А Фред е с COVID и сега, Господи, развържи го, освободи го този демон на COVID, да напусне духа, душата и тялото му, да напусне, Господи, верите дробове, да напусне, Господи, духа, душата и тялото му и Афред, Афред да бъде жив и здрав и освободен от COVID-19. Молиме те, Господи, сега за брат Веско и баща му Илия. Благодарим и ти за подобрението на простатата и за възстановяването му. Молите за сестра Кичка от Хасково, молите за Павел и Теодора, молите за Йосиф от Израел. Господи, изцели лявата ръка, левия крах, лявото око, нормализира и възстанови нервите. Изцели го, благослови сестра му Хилда, майка му Зелма, Господи, Грета, съпругата му. Молиме те за Русица, за Йонка и Ангел, молиме те за Юлия от Плевен, молиме те за сестра Верка, молиме те за сестра Маргарита от Плевен, молиме те за сестра Петка, дъщеря и внуците и от Добрин, молиме те за сестра Здравка, слух, зрение и кръста й, молиме те за Кристина и Емилия, болни от шизофрения, укрепи живота и силите на майка им и баща им Николай и Теменушка. Милост за Евгений, Павлина, Росен за женитба. Молиме се и за Ели за женитба. Молиме се и за Цецка, Васил, Антоне, Диво, Светелина и чудата им. Молиме се за сестра Ваня и дъщеря им. Молиме се за брат Тимчо, за Гергана, за Ваня, Димитър, Красимир, Незелин и целия им дом. Молиме се за Норчето, за съвършено изцеление и нормализиране на желязото. Молиме се за Георги, Теменушка, Петя, Ралица и Павел. Молиме се за Николай, за задомяване. Молиме се за Мария, Зарко, Емилия, Радослав, за освобождение. Мило за Пандалей, мило за Теменушка и цари съвършено Теменушка, мило за Сина им Христо, опази го от този свят. Мило за Пламен, Нева, Мартин, Стела, Елиса, Димитър, Емануил и Християн за изцерени. Мило за сестра Мария, Тервел и Йорданка, мило за Йоанна и за Кирил, мило за Ценка, Емил, деца и внуци. Мило за Мария, Надежда, Ивана и Лили от Пещера. Мило за Светлин, дом, чуда и преди родители. Мило за Бойка, дъщерите и детовите и внуците. Мило за брат Тодор и дъщеря му. Мило за Парижка от Вино за защита. Мило за Мартин за защита, утвърждаване във вярата и освобождаване от сексуални атаки. Мило за Екатерина за изцеление и женитба и Диана за изцеление от Германия. Мило за Емилия и цария Господи и цари червата и гениталите и демона на рака да напусне тялото и да попадне мирния договор и тя да го приеме с радост, за да бъде изцелена. Мило за Розалия, Кристина и освобождение и за изцеление. Мартин от Велико Търново, Господи, благослови го, помилвай го, неговата сестра е повярвала, неговата балдъза е повярвала и е получила изцеление от рак и ще дойде малко дома да й дам мирни договори. Молим за Кънчо, майка му и брат му. Мило за Кирил, Елена, Владимир и Кирил, освободи Кирил от хазарта. Мило за Петя, освободи и цари коляното и окото й.
било за Мариола, Димитар и Иван, било за Натко, Деси и Михаил в Германия, било за Иванка и Ради в Гърция, за братовчет моя, то от децата му има проблем с говора. Господи, помилвай това дете. Бог, Боже, докусти си до тях. Молим те за брат Валерий и дома му в Германия. Амин. За Методи и дъщерите му в САЩ. Нина, Иван и Кирил, Хари, децата им, благослови ги и помилвай ги, пази ги, свещени Димитър, Станка и Кирил в САЩ. Сестра Мария Штурм, децата и внуците им в Германия. Брат Никола, сестра Русица, синове, снахи и внуци. В Чехия, Хавина, баща, майка, баба и дядо. Сестра ми Анна, Тодор и Кери, съпругата му. Мило за сестра Васка и сродниците, мило за Петя, щитовидната жлеза, мило за Роси Ганева и Елия с щитовидни жлези, мило за сестра Гинка и Димитър на трапчеви мисли, мило за Павел от Ямбол, проблем с нервите за освобождаване и решаване. Господи, сега издигаме тези дрехи. Мило за Ивайло. Господи, разби тоя тромб, унищожи тоя тромб и цери го. То е по-добре, вътре го изписват, но те молим за пълно изцеление. Амин. Да не се образуват повече тромби. Молим те за тези дрехи, освети ги, Господи. И когато бъдат поставени върху телата на болните, да се разпръснат всички болести за или чисти духове. В името на Исус. Молим те, Господи, за тази този предмет, освети го, Господи. Молим те за тази жена. Помилвай я. Петя. И нейното детенце. Господи, молим те за тази жена, освети този предмет и това да бъде поставен върху тялото й. Всички болести, зли, чисти духове да напуснат тялото й. Тя да бъде благословена и изцелена. И детенцето, което е в нея, опази го, Господи, да се роди живо и здраво и тя да бъде благословена. Слава да бъде нивито. Сега те молим, измини от глава на глава, от сърце на сърце. Души святи, премини през селата и душите ни, и цели всяка болест и всяка немощ. И изцелявай, премахвай главоболие, изцелявай очи, изцелявай очи, изцелявай бели и черни дробове, злъчки, панкраси, стомаси, тънки, дебели черва, изцелявай бъбреци, изцелявай генитали, топявай туморни образования. Топявай ракови образования, дох на рак да се махаш от децата на Бога. Отивай там, където попкал при място. Дох на COVID, махай се от децата на Бога. Отивай там, където попкал при място. Господи, молим се, изцелявай болни от кожни заболявания, от констати, от бъбречни заболявания, от изцелявай кости, изцелявай стави, изцелявай гръбначни заболявания, изцелявай сухожилия, изцелявай мускули, изцелявай зъби, Господа, слава да бъде ли. Алилуя, слава да бъде ли. Благодарим ти, Господи, изцелявай всяка болест и всяка немощ. Слава да бъде името ти, благодарим ти. Сега всички заедно желаеме да ти се помолим и с молитвата своята, твоя син и душ, живот и страст и правени. И като се молим да казваме, Отче наш, който си на небесата, да се свети Твоето име, да дойде Твоето царство, да дойде Твоята воля, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвежда в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин.
всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Сина Божий, единородния, който е роден от Отца, преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца, и чрез когото всичко е станало, и който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплъти от Духа Святаго и Дева Мария и стана човек и бе растна за нас при Понтия Пилата и страда и бе погребан и възкръсна в третия ден според Писанията и се възнесе на небесата и седи от ясно на Отца и пак ще дойде слава да съди живи и мъртви и царството му не ще има край и в Духа Святаго Господа животворящия който от Отца изхожда комуто се покланяме и дославиме наравно с Отца и Сина и който е говорил чрез пророците, една свята, вселенска и апостолска църква, изповядвам едно кръщение за опрощаване на греховете, чакам възкресението на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Сега, как се казва ти, слава Божа ви? Станимир. Станимир. Сега, нека да се помоли. Възможно е тая жена да... Некоя жена магиосница да го омотава. Не знам дали е магиосница. Кумшийка. А какво се занимава? Каква? Кумшийка не е. Един мил брат, едно мило семейство, дойде той брат при мен и казва, брат Петре, ти какво ще кажеш? Мога ли да се ожена за кумшийката? Как ще жени за кумшийката? Ти имаш жена, бе. Имаш син на 12 години. Каква кумшийка? Ма не, бе, не. Аз мисля, че Бог няма нищо против. И той брат отиде в Стара Загора при някаква си светица, която разговаряла с Бога. Отиде и се върна. И пак дойде при мен. Славка ли се казваше тази, да, аз знам тази светица от Стара. А, имало е на времето една Севрюкова, да не е тя? Не знам. И тя му казала. Ами чакай сега, аз вика сега, се молих вика и Исус каза, ами да и чака малко да питам Бог Отец, какво ще каже. Ти не викам другата стая, всичко, една си каза, Бог Отец каза, абе да се жени бе, няма проблем, да се жени за комшика. И този човек се разведе, ожени се, неговата съпруга идваше тук. Имаха някаква магазинче, имаха на, не знам там, на, на една улица там. И каква идея да не разберат за кой става дума, да не се. Тая жена си съсипа, съсипат. И той походи при она комшиката и виде, че тя по-лоша от жена. И се върна, и се върна при мене. Ами това е демон, пяс. И тая пророчица в Стара Загора, еми, къде си тръгнала християнин, новороден, с претенции, кръстен, да пита някаква жена, Бог Отец, викам ти, ти това като ти казва тая лъжа учителка, ти не разбрали, че Бог Отец няма си да намава с твоята кумшинка. Бог Отец се занимава с теб, нали има Слово Божие, нали четеш Библията, какво трябва да правиш с жената? Да я обичаш, да се грижи за нея. Да се грижи, кумшиката. По-хубава ли е тази кумшика от твоята? А неговата жена, хубавица, хубава, една сестра и душа на нашите събрани. Другата е абе, пане, съвластителна. По, другия случай са той летеца. Сестра Янка вика, абе жена му е като картина, бе. А една вика като орел е там. В поделението какво го умотава, омагиосала ли го и той летец си отиде, умре. Умре. И аз му казвам, ако не се покажеш, ако не оставиш тази жена и не се върнеш, значи ще умреш. И той вика, не, аз
задирам. От край време аз си задирам жените. Задира жените. И се умре човек. Ей това е. А къде отидоха тия хора? Да се изправим. Господи, тази наша сестра има проблем с мъжа. Той мъж нещо е станало с него. Фанал го е сексуален демон. И го върти около някаква друга жена. Моля ти да му откриеш истината. Да го развържеш. Да го освободиш. Да се опомни. Амин. Да се свести. Амин. Да се върне при жена си. Амин. Господи, помилвай го. Срещни го. Амин. Препани го, ако тръгне към тази жена. Амин. Защото писанието казва, такъв човек е тръгнал като волна клане и сърна на вистрел. Тръгнал е като волна клане да отиде в ада. Господи, върни го. Неговата съпруга. Амин. Боже, плаче и вика тебе за него. Спаси душата му да не погине, Господи. Амин. Върни го да се опомни и да се свести. Амин. Амин. Сега, искам нещо да ви кажа, докато Панчо говори, някой да дойде по-ячките мъже. Раздавай. Сестра Хилда от Израел изпрати една сума и каза да се почерпят хората в църквата там. И ние събрахме тия неща за петицата, но имаше лошо време и сега, нали? Бог да я благослови Хилда и Господа се свири над Йосиф в Израел. Ние сме свидетели на изцелени хора от Исус. Румен е изцелен от Исус, брат Георги нашия на Тимирушка от Исус и Йосиф да бъде между изцелените. Тя не ги дава заради това, че да стане изцелението, но да се почерпат християните в България. Казва и това. Така за тебе, когато дойдох тук, преди богослужението, видях един черен лиган, да не би да има някаква опасност. Ами, какво да ви кажа? Да има, ако има опасност, просто да ми покажа. Това някаква мръсотия ще ви се прави. Али знаете, а последък се разбудиха атаките, може да ги помилва. Али, аз се страхувам за тия хора, дето ги разната, че ще пострадат. Защото съм свидетел на много хора пострадаха. Като тръгнат по този път и си казват, сега го смазахме, сега го унищожихме, обаче смазването и унищожаването не зависи от тех, а зависи от него, да. Който ми каза, ще ти помага. Да правят каквото искат, той ще ми помага. Да. Добре. Така, за подаграта. Ами да се покая по мирния договор, то човек бива е улибен. Да се покая по мирния договор, защото възможно е да е демонично нападение. На Мартино Перикон Търново вълзъзната, беше това беше така вълзъзната, била болна от рак в мирния договор. Почва мирния договор. И сега е добре, била е тук на проверка и е добре и иска дали да значи аз ще ми дали, след малко трябва да тръгвам. Те ще дойдат в Велико Търново за мирни договори. Ето, който от сърце ги търси и ги изпълнява, ще бъде изцелен от всяка болест и рака. Амин. Който вика, като типчо годихме, бе, кажи, бе, кажи, не имам такива убеждения. Абе, нищо, бе, кажи, отричам се от греховете на дедите си, но не, не, не имам такива убеждения. Е, такъв човек не има да стане. Не може на сил. Той трябва да от сърце да го направи. От сърце да каже, отричам се, обичам, почитам моите деди, баби, отричам от греховете. Добре, казвай, Панчо. Така, за този, за Кирил, който е пострадал от демон на хазарт,
Виждам верижна машина се движи. Военна верижна машина. За този човек с тромба една пчеличка лети. За болестите, за които се молихме, виждам една озряла нива. И сега благодата на нашия Господ Иисус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас. Амин. С домовете ни. Амин. С родовете ни. Амин. С църквата на Господ Исус на това място. Амин. В цяла България. Амин. В целия свят. Амин. Сега и до века. Амин. Амин.